Знаете ли, че киберпрестъпленията срещу деца са се увеличили с над 300% само за година? Ето защо днес избрах да говорим по темата как да предпазим децата онлайн. Най-разпространените напоследък фишинг атаки са под формата на забавни игри или тестове, с които примамват децата да се включат и да споделят лични данни. Най-безобидното последствие може да бъде това сметката ви за телефон изведнъж рязко да нарасне с 300-400 лева за секунди, а за най-тежките последствия даже не искам да мисля. Първо и най-важно, говорете с децата. Всичко се постига с много говорене. Покажете как изглежда фалшив линк, фалшив имейл, обяснете какви могат да бъдат последствията и защо е важно да се спазват правила. Най-важното, нека детето да знае, че във ваше лице няма враг и може да сподели абсолютно всичко, което го притеснява. Когато съм вкъщи, аз не съм експерта по информационна сигурност, аз съм просто майка, която иска да защити детето си. Повече по темата информационна сигурност може да четете всяка седмица в блога.